Хръчетата, не ще ги взема, ето ги. Здравейте, приятели, и добре дошли в нашия нов епизод Студио Шкафа. Заредена съм с много вдъхновение, защото си вях опашката по света. Бяхме една седмица на почивка и съм пълна с енергия да превземаме проектите. Отиваме към Хонка къщата първо, защото там вече кипи огромен безпорядък. И след това ще ви заведа на още няколко много интересни неща. Изобщо днешния епизод ще е динамичен. Времето е слънчево, температурата е добра, вятър няма. Да тръгваме! И всъщност ВИК майстора е там, нали? Да обсъдим хигиенния душ. Мъкни. Тя като е структурата там, той ще може да ни каже какво разстояние ще му остане и дали ще имаме 15 см за това. Жоро, като говорих с него по телефона, каза, че по принцип в родителската баня, там дето са тръбите, има как според него да се сложи хигиенния душ. Да е с матрак 140, защото така почти няма да закрие прозорец за първото, което е. Танца на контакта, гледала ли си го? Де си? Леле, взела съм си за вкъщи черен контакт с златничко. Циганска работа. Това е положението. Много така по-късно дойдохме. Ми, добре, да влизаме да си поговорим там най-вече за хигиения душ. Ние нещото, дето ни смущава. Около 15 см за монтаж. И просто не сме сигурни тук с цялата тая работа дали ще ни стигне мястото. От тук да имаме 15 см за този хигиенен душ. Да сте предвиде тук по 80 см. 100, да, казаха, то че ще, ще стане 100. Да. Готово с картон трябва да е 98,5. За да може плочката и материала да го направят да е общо 100. Структурата може би няма да я докараме до края на куфара. Въпросът е, че вие структурата като я сложите, ние нали вече и задаваме някаква позиция на активатора. Да. И това трябва да го пресметнем вече с тия бъдещи плочки, които ще се появат. Тя, за съжаление, позицията на активатора е фиксирана. Тоест, ние... Е, наляво и надясно можем да я движим, иначе по височина е ясна. Да, по височина е фиксирана, наляво и да. Надясно можем да движим, обаче това се измества центъра на цялата туалетна. Това ще го направя, да, 100, тя ще се центрира на 50, да, по средата. И тук се има ще разшири. На 50 ли ще я центрираме, а не на... За да е по средата на структурата. Други ден трябва да ви донесеме и това да го подготвите. Това ще свърши. Така че да, ще е с такива плочки, така че трябва да го... Да, отбелязваме. А те са рисували нещо, да. В този случай, ние си го правим 20, то излиза 2 см или 4 напред, колкото иде, и тук ще излезе 4 напред, и пак би трябвало да остане 20 на края. Да. А вече в случая те тръбите ще ни останат, ще потънат още по-навътре по този начин. Да, те тръбите на практика е тако... Те си остават там. Смесителят, така че... Така че да не я редуцираме тръбата, пак ще си стане. Да.
Да, 60 на 40. Да, то няма да изглежда асиметрично, защото първо ние там имаме толкова мин, де че си остане. Второ и ще има повече място за хигиенния душ. Ще го направят, казаха. Знам, помня, ама все пак. И хигиенен душ, и там да остане малко повече място, примерно за стойка за туалетна хартия, добре, която е стояща на земята, а не на стената. Добре. Е, обаче, плочките всяко имам фула по 2 мм, защото стандартно е нормално по поне милиметър или 2 мм. Да, 2. Останат. Вие имате тук колко фули? 4. 1, 2, 3, 4 фули по 2 мм. Това е близо 1 см, ще трябва да се удължи там. И, а пък до самия, до самата туалетна ще избяга с 1, 2, 2 фуги, 4, 5 мм. То реално тук центъра е на 6 мм допълнително, все едно на 60,6. И това по принцип трудно се постига и затова всички хора процедират последния начин. Те оставят тази почка да бъде леко изрязана накрая, за да може, тръгвайки човека от центъра тук, да може да си опасне спрямо този център, до този край да му излезне размера, а в този край, ако има някакво бягане заради тия размери и заради това, че почките, да речем, имат отклонение от време на време и така нататък, да може и тук да му е това бягане да си резне почката. То ние още не си представяме съвсем 100% как почката ще лепне до дървото и как ще се направи връзката с дървената стена, защото там остава дърво. Да. Тук се слага една подвижна дъска, защото тези слягат. Може да се купи. Да. Тази дъска, тя е пробита. Да може тя да е фиксирана. Тя си не подвижна тази дъска. Лепва. Това слиза. Малко му слиза. Uh-huh. Това нещо, като се сложи, на гръба му се слага една лепенка. Да, ето, мрежа. Е. Не, не. А. Между тази стена, ето такова нещо, да няма вора и такова. Добре. После, преди да се сложи гипс-картона, като ще залепите почката, слагаме мембрана. Ето тази синя, тя е влажност. Добре. Самата мембрана се захваща между гърдичката и тази стена твърдата, да се получи плътно и тук се подпъква да няма достъп на там да влиза влагата. Uh-huh. След това се слага картон, двата картона и това се приключва. Докарахме. Еми, зеленения си фон може би да поговорим. Тя нали има една централна решетка? Да. Обаче тук се реже плочката от тази страна и от тази страна също се реже плочката. Или само темата, зависи. Еми да, обаче според мен не трябва да се остави на срязана плочка, ами със ъглова метална лайсна да се затвори плочката странично. Нали, на този красив сифон да оставиш на зъбена плочка, ужасно. Да, кажа преди да правите сметка, че самия сифон стърчи отстрани с около 4 см извън видимата част. Перото му, да. Перото му влиза навътре в стената. Да, знам. Тоест ние ако го правим плътно в стената, както така чувам, че се опитвате. По принцип не се опитваме да го направим плътно. Ще излезе на 4 см извън този картон. Ако го оставим на 4 см, ще се получи някакво парчичунче и тук. Което ако може да го избегнем, ще е супер. Тук също с парче може и да не се получи, защото ако остана почките така, както аз казвам, е тук ще върви една фуга. И то ще е цяла почка. Видимата част ще е фабричния ръб на почката. Изрязаната част ще е тая, която от тази страна. Добре. И гледайки я, дори да има някакво ръбчето, няма се е така. А не може ли това леко тук да го вкопаеме или не може в стената? Аз мога да го вкопая, обаче дали е проблем за хидроизолацията, после и за картона. Дали е този ръб на сифона, може да влезне. Колко сантиметра е тук? Как завършва? Е, тук видим, че част на сифона свършва тук, но имаме едно паро. Ще се хидроизолира между стената и, точно там е проблема, и да. Тази повърхност. Няма как. Това е проблем.
стената? Наляво. Перото, не перото. Добре. Плътно до стената. И то отгоре картон, това, самата плочка с материала ще затвори някаква част от това и ще остане просто много малко до края. Колкото да е удобно да се вади решетката и... Mm-hmm. Да, ама не. Първата на вратата е нещото, което ни е неизвестно в момента. Колко е? 82. Първата не е казано, че трябва да е 12 см, може да направим по-малък. Може да направим, да, може да направим колкото да покрие почката, да е по-тесен. Тук ще има изтъкло. Да. След ти 82. Може да не е 9 см, може да е колкото да кажеш, да ще направим. Това не знам дали сме гласили фуги, защото не сме имали чак толкова размер точен. Тук съм забила без фугите, защото той размера не знаех 305 ли ще остане, 303 ли ще остане. Може да мерим, ако искате. А в крайна сметка към стената се режат с бочките. Те се режат тук под душа, да. Само, че малко ще дойде. Ми тук колко е широко по топа? 1,81 м. Даже е 309 в момента. А ние сме така, че и самото парченце 305. Ами да, де. Значи парченцето ще е по-голямо, което ще ни изтегли. Да. Ей, да, ама пък фугите и така. Е, да. Да, то фугите също пък ще излезат от това, така че... Абе, реално малко парченце ще има тук със сигурност. И да, и така може да си имаме цяла плочка, сифона и това перо, за което ти казваш. Тук, където ще дойде под последната плочка. Да. Тук кое? Стъклото, тук е началото на този плочката, долата повърхност всъщност. И една склонидол на 3 см от нея и тук трябва долу на 3 см от нея. Нали така? Това го ми или не? Добре, така ще го направим, окей. Ще е по-лесно да се прецени къде ще дойде фугата между плочките, защото те са 20 на 20. Тук като имаме ръб, имаш 1, 2, 3, 4 плочки и горе-долу е тук, ще се падне да е мястото на сифона в тая ос, ми е мисълта. 20 на 20, ми мисля, че ще успеем, да. Слагаме 2 см от тук, имаме и картон 2,5, 4,5 и колко плочки са? 4 плочки. И там някъде при парчето да е сифона. Значи шкафа ще ни дойде на 16, 90, 70. Значи примерно от готов под. От готов под. Това ли ни е готовия плът? Да. Добре. 55 до 70 или от 50 до 70? Да се сложи тук някаква... Това и на другата баня ни е окачеш какво. И там да го сложим, да. Да, по-добре. Ще има ОСБ. И 100 см е дълъг и е така голям и ще си е... Само в горния край се закачаш какво? Само в горния край го закача, да. От 50 до 70, ако сложите една градичка между тия двете, 20 см е така, ще е по-сигурно. Днеже сме направили самите уреди да са качени по-високо, а сме си оставили тръбите да си бъдат на ниско долу. По принцип, канала не е проблем да тук. Водопроводът е по-удобен за обслужване, защото от време не може да се може да си беше. Би било удобно да е някъде на по-високо. То може да е и в този шкаф. Може да е от тук, не знам какво е. Не, това е такъв открит плот с плочки. В смисъл нисък шкаф плочки. Може и отдолу да е. Какво ми пречи да си бръкнат отдолу? Няма никакъв проблем. Ами да, то ние тук ще имаме някакви декоративни космици, неща, такива, които... Да, в смисъл отворен раф.
На 40 сме дали център. Сега... 40 център, значи това е доста по-висок, така че ние си го правим 40 центъра и всичко е... И тук моя няма казус. Добър, да. Вас не ми пресъснят, че ще да, са само тук са кучи с... и се държат. Ми ние може после с самия шкаф да ги закрием ми, нещо. Ми трябва да ти този контакт, да е този. Боя за вкъщи. Подобна настилка на лазер на стаята. Еми, винил. Дървесен някакъв. Ма трябва да взема нещо налично и да уговоря дата за монтаж, защото... Еми да, ама кога? Утре. Отиваме към офиса. Отиваме към офиса. Човек, аз го виждам човека. Здравей, човек. И той ни видя. Под водата им казвах на рибите така, здравей, риба. И като си тръгвах, хайде, чао, рибка. Приятно плуване. Ходихме на гмуркане в Египет, в Червено море. Това е една сбъдната мечта. Всъщност направихме бягство от задълженията, ангажиментите и всички неща, които тук ни чакат в София. И се потопихме в дълбините на Червено море с акваланги, с шнорхели, не с шнорхели, ми с бутилки. И плувахме с акули, и видяхме рибката Немо, и видяхме много други най-различни цветни рибки. Изобщо се едно си в един аквариум, около тебе плуват риби и ти си като в някакъв анимационен филм. Заклела съм се да гледам Немо пак, за да си припомня. Беше вълшебно приключение. И съм в едно безгрижие и безбрежие в момента, но може би това е хубаво от време на време човек да се вдъхновява от природата и от цветовете. Всъщност коралите нямат този орал. Докато бях под водата през цялото време си мислех откъде идва цветът корал, като коралите не са оранжеви. Наистина коралите не са оранжеви, наистина, наживо. То съществуват много хиляди видове корали. Добре, някой сигурно оранжев корал го е направил това като мит за оранжевите корали, но те, като им светнеш с фенерчето и като ги осветиш, появяват ни и по-такива ярки цветове, но иначе по-скоро сиво... сивкаво. Но беше много красиво. Видяхме костенурка и няколко вида акули и беше просто вълшебно. И сега малко влизам трудно в час по работа, но вчерашния ден ми беше първи ден, тройно критичен бих казала. Днес това пътуване насам натам по София е доста забавно, но просто тая красота, която природата може да създаде, няма човешки ум, който да може да го репликира. Не, наистина, много, много красиво. Да, харесва ми много. И това е... Не съм сигурна с тия столове, но добре. Да, столовете ги избрах. Първо Ивчето забеляза, че са малко криви, но съм гледал от нейната референция от Имейлей. Затова са такива. И лампите принципно са хубави така. Как ще ги нагласат на наклонения покрив да са равни отдолу? Тук си отказах на бобата да сложи луни, в смисъл други такива е... Добре, разбрах, окей. Не, подхождащи да не няма в този стил. Да. Приятели, отскачаме до обекта ни на Бистрица, който правим. Всъщност аз се шокирах за това, че в 5:30 вече е тъмно навън. Така че дано да ме виждате, нямам челник. Отиваме, защото трябва да... Едни спешни, забавени плочки. Значи това човек колко слонски нерви трябва да има, за да се занимава с интериорен дизайн. Имаме детайл, тези плочки, които трябва да се сложат след камъка на кухнята. Ето съседката звъни. Но то стана още по-тъмно. Нищо да е, с две думи само исках да кажа, че най-сетне тези плочки, които ги чакахме повече отколкото искахме, пристигнаха. И понеже тежат, те не са голямо количество, но не отказаха да ни ги доставят. Меги превоз пренос отива да ги занесе до обекта и да ви покаже какво е твърдец
сложихме там. Почти е готово, само че чакаме още малко финални детайли по, по мебелите. Харесва. Добре, изглежда. Като има вече вратички, съвсем да, ще е добре. Да, като работна площа е малко по-малко от преди това, което имаме. Ние това го знаем, да. А тук отзад ще има... Ще има тая етажерката. Отстрани ще има само... Лица в панел, който ти е вече от... като вратичките. Да. Такъв да. Декоративен. Жерката, която не можа да влезне през прозореца и сега трябва да дойдат още 2-4 човека и да го прехвърлят през балкона. Да, но много... много са хубави завесите. Много, просто... да. Нагоре има да ги видиш. Айде. Страхотно. Не, не, сторите са ход. Да, да, да. Да се ще видиш по тайни. Много по-уютно е. Да. Каква стая беше, какво беше, какво стана, да. И виж, съвсем в тон имаме някаква картинка, дето да. Е негова. О, приятели, изобщо не е посред нощ. Ние не работим до тъмни доби. Няма 6 часа. Работим, работим. Няма 6 часа. Положението е мъглявина, Андромеда, много е тъмно. Но епизода ни свършва тук. Просто нямаме светлина за повече. Надявам се, сте се забавлявали днес с нас. Нямахме кой знае какъв сериозен топик, който да обсъждаме, но пък в ежедневието на интериорния дизайнер има и такива дни, в които просто имаме една работа, която трябва да свършим, за да може да се насладим на прекрасните интериори след това. Когато и клиентите ни ще са спокойни и щастливи и ние доволно ще се фукаме с красотата, която сме направили. Благодаря ви, че бяхте днес с мен. Абонирайте се за канала, харесайте епизода, споделете го с приятели и ви чакам отново следващата неделя, тук в 10. Чао!